Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, ще играем една игра. Body smell. Body space patrol. При която, който загуби, ще трябва да пие дадена напитка. Като съответно напитките съм ги подбрал по мой вкус, така че да има 3 гадни и 3 хубави. Играта, която днес ще играем, се казва Space Patrol Co-op Adventure. Играта е изцяло на български, защото е създадена от българи, което ми направи много хубаво впечатление. Линк към нея ще може да откриете долу в описанието. Тъй като играта може да си играе само Co-op, ще се разделим на два отбора. Аз и Веселин, брат ми и Боби. Начинът, по който ще определим кой ще пие от чашите, е следният. Както казах, на два отбора се разделяме. Отборът, който загуби, ще трябва да играе помежду си камък, ножица, хартия и след това човекът, който е загубил, ще трябва да пие от случайна чаша, като начинът, по който ще го определим, е с number random генератор или нещо като хвърляне на зарче от 1 до 6. И двата отбора общо ще направят по 3 игри, така че 50% от напитките 100% да бъдат пробвани. Като за момента само аз знам какво има в абсолютно всички чаши, а те си нямат и на представа, така че надявам се да им се падне най-гадното. Също така, колкото по-малко е сипано в чашата, толкова по-гадно е. И в момента всички гледат в средата, да. Внимание! Говори майор Том от Space Patrol. Имаме спешна нужда от подкрепление. Злият доктор Доплер заплашва стабилността в галактиката и аз и моят екип космически бойци търсим точно теб. Стани част от Space Patrol и ни помогни заедно да спасим галактиката. Бъди смел! Бъди Space Patrol! Та, да започваме! Първо ще играем аз и Веселин, след което са те двамата. Съберете 15 космически от Лондон. Добре, давай, приемай. Започваме. Да видим кой къде ще се падне. Тази мисъл ще се научите как да работите в екип с тебе. Малко трудно. Един ще управлява кораба, другия ще събира болчета, така ядвиме. Какво правиш ти? Ти въртиш оръдието, аз движа кораба. Или, чакай, стой да... Тори вратата, брат. Така, стой сам. Момента в който излезем извън вратата... Защо се движа толкова му, бе? Чакай, почвай! Така, давай! Та трябва да... Първо го изтребваш, събирай това! Събирай! Телегос? Не бе, не го бутай! Събирай! Добре, събрай едно! Събирай. Ама да карай като ората, бе, чичо! Карам, чиче! Давай това! Така, давай, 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 давай! Добре, две имаме вече! Давай, бе, бате, на горе отиви ги къде! Стой! Тук има някаква... Надесно! Стой! Надесно! Е, тука! Взимай го! Добре! Взимай това! Това! Надолу, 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 надолу! Включвам турбото! Готово! Оле! Така. Ай, тук има много! Има бакуци! Васе, това не се зачита. Давай, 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 давай! После една ще ги бъде тия работи. Оп! Горе имаш ли? Е, тук има едно! Нагоре са, нагоре, нагоре, направо. Ай, спостава това, бе, човек! Ама те пъти много бързо кара! Стой! Ай, тук има много! Е, тия майсти, че не стигнат. Събирай, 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 събирай! Не, бе, човек, бе! Две! Последно! Така. Взимай го, взимай го! Приключихме! Газ, сега трябва да се върнем. И тогава ни свършва. Изстрелях се. Газ, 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 газ. Бъди готов да спреш. Аз как се спирам? Не, ти бе! Ти си достатъчно спрял. Нагоре. Направи си да не махли. Не, къде е изхода? Надолу, брат, надолу стрелка е тук, налево. Къде? Налево бе, налево бе, налево бе. Ама... Налево, натам, натам, натам. А аз мисля, че това е ограда. Ограда? Стоп! Минута и 38. Е, че лошо не се е прибрал. Не, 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 до вратата. Така ли? Да. Вече сме и скриншот. Така. Започва втори рунд. Момента, в който излезете от вратата, ви пускам таймера. Не, преди вратата още са... Не, не, ние на вратата. По принцип е честно лошо при отварянето. Караш. Давай! Пускай ме, човек! Ама те за това ти говорим, за... Че никът не може хората, дай се, ти отидем да си...
Айде, бате, пускам турбото. Така. Три. Момента, в който излезам. Бо ви излизай, бе. Айде, бате. Айде да ги видим. Добре. Изгубиха 10 секунди. Бери ги, бери ги някак. Бери ги, мако. Едно. Ето, аз така. Леле. Давай, давай, давай. Ето ни, ето ни, ето ни, влиза на бръв. Това го изпуснам. А, не! Те видяха къде ние сме ги събрали, да не честно. Айде, бе, някакъв черги. Избири ги, бе. Тебе, спускам съм. Утра си ми готове. О, тук, долу. Да, да. Ай, бързо, бързо. Ушите. Читари! Ушите. Ушите, но. Ето, ето. Чекай, чекай. Давай, връщи се, газ. Връщи се, бой. А, не. Били, много съм добър. Не. Рекорд. Това е добре. Аре, Васе. 50 секунди. Това и два път по-бърз. Ама не, те бяха видяли къде са най-добрите места. Ааа, не. 50 секунди. Нищо, нищо, после ние това ще го имаме. Следващото ниво с вас започва. Да, добре. Добре. Така. Хора, еми, ние загубихме и ще се наложи да пием, като ще трябва да играем камък, ножица, хартия, да видим кога двамата ще пие. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Не. Едно, две, три, четири, пет, шест, това. Целото е вика. Затова ви казаме се разберете, откъде ги броите. Аз си знам, от тук се брои. А, аз си знам, а не, ще... Ето ми прилича на компост от круши. Това е такова. Не, пи първо. Добре, пи. Така ли? Нещо с смет си. Нещо с смет. Папе. Не знам как го пиеш. Ще нали беше хубаво, бе? Нали си го пил? Кой това ме беше? Стига, стига. Достатъчно, почти го изпи. Абе. Кажи, какво е това, бе? Кисели краставички. Ама гадни. Вода от кисели краставички. Гадно. Да не е развалено. Не. Горица не е толкова гадно. Малко пие за стърмене някакъв. Да не гледа това, бе. Нема да гледам, аз пи. Как ще разбирате кога трябва да засичате? Кажете кога. Пускай! Че сега да видим какви са правилата и играта. Майор Том изпраща екипа да събере жълтно минерал. Чрез него ще не видаме ядерна енергия. Давайте окей. Пет жълти минерала трябва да съберете напред. Давай окей. Давай. Пет жълти минерала, бой три жълти. Така. Те как изяжда? Кое е жълти мазар? Пет тези големи тия вътре си. Да, тези големите са. Така. Момента в който го вкарате, аз се махам от тук. Ти ли караш? Ти караш? Да, да. Така, момента в който го вкараш във вратата, пускам това и се махам. Влез, пускам. Кажете ли като ви изпише, че сте приключили нивото? Чухте ли? Да. Ти ли не знаеш? Ах, ги трошим. Не, нещо трябва да събираме, бо. А, бе, вас е. А, не, оправяй да се кари на лекаре. Къде, бе? Ама, нека по средата на нищото се чуме, кари на лекаре. Ето, събери, събери го. Аре, пако. Сетим така. Не гледай, не гледай, не гледай. Не гледай, бе, завърти се. Те го жълтим. Те го събрахме. Такива трябва ще се бера. Не гледай, бе! Не гледай. Един бъл. Не че не става, човек. Май не съм раднали още. Не си не имам очи. Това ми зарежда. Давай, задържи. Задържи ме, бе, бе. Как върви, момчета? Зеле. Давай, бъл. Колко сте събрали? Няма. Четири. Добре сте? Тя гледате телефон. Не гледаме бе, човек бе! Гледаме мишка! Не гледа бе! А, не. Как върви? За момента доста време сте изсъдили. Давай! Давай!
една типа маска. Да, тук нямаш нищо. Ай, бабе! Почти 2 минути сте, момчета! А так глупо зве! Това се магна с играта. Да, да, да! Виждам, че нищо не ми се пада, не бой се! Не, не ги ли събрахте? Готови ли да връщате? Ами ай, връщате се! Връщам се. Е, това е някакъв саботаж стана. Добре, стой! Чекай, стой! Не бе, вие се връщате! В момента, в който ви изпише, да знам да приключим. Добре, приключим. Стой бе, не ви изписал. Готово! 2 минути и 53 секунди. Давай! Добре, пускам! Така. Това трябва да го чупиш. Как? Давай! Събирай си топка! Удри! Давай, може да си събереш старата! Стреле! Стреле на там! Стреле бе, човек! Другото, другото! Е! Добре, имаме един. Имаме един. Така. А не, трябва да го чупиш! Трябва да го чупиш, давай! Задържай бе, човек! Няма да стане, брат. Стой, не, събери го, събери го, събери го, не трябва да го чупиш. Добре, едно. Така. Чупи ми главата, Рагби. Давай, събирай. Но нямам топка. Стреляй, ама събираш топката бе, човек бе. Не. Ба, се отказвам от тебе, събирай го това. Събирай го. Живота взимам. Така. Влизам тука. Чупи това. Давай. Събирай това. Събирай го. Не го стреляй, сам го цъкаш. Давай, събирай топката. Взимай си, стреляй. Надолу бе, човек, това е отдолу. Добре, добре, събери това, събери го, събери го. Събери другото. Вземи другото първо. Вземи другото. Не, така, взимай това тук, не знам какво е. Някакъв power up. 140 хелт. Давай, стреляй. Тук няма нищо. А, отгоре ма дяма. Готови сме, готови сме, готови сме. Той е свърчал, взимай го това, взимай го. Не бе, не го стреляй, бе. Ма не го задържай, само трябва да го цъкнеш. Аре, кайка на него. Чакай. Давай. Добре, готови сме. Връщаме се. Така. Дай му жига, лево, лево. Давам, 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 давам. Турбо. Долу. Така. И опа. Минута и 40. Добре, давайте. Вие сте камък, ножица, хартия. Че няма, махни тази чашка тук. Та вече не участва. Да, е, давай, то се знае, че не участва. Давай. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Така, еми, Боби, съжалявам, ама да видим какво ще ти се падне. Така, въртим и му се пада номер 4. Ето. Успех! Стой! Сядай да се виждаш надолу. Това за мен е май най-гадното, не знам. Аз поне така мисля. Учащо го върне. Че е това? Соли? Соли? Лимон такъв, бита. Лимонов сок, ама... Как се обвина? Я си знаех, че е някакъв дори. Така, останах само 4 часи. Не мога да повярвам, парът се само гадни неща за момента. Остана само още едно гадно, което обаче те го харесват, така че само за мен ще бъде гадно, ако загубя. А, това е начин е рано. Да, сега се купи Shadow Higgs. Не бе, не... стига бе! Трето ниво. Изгубени космонавти. Петима космонавти са изгубени в космоса, спасете ги за под 90 секунди. Айде! Значи имаме два варианта. Тези гледат през тази. Добре, окей, горе да го ги видях. Дано аз карам. Така, добре, аз карам. Нали? Не, ти караш. Или аз? Ти си. А, аз, добре. Секунда, стой, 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 не стрели, не стрели, стрели. Ей. Така. Стой разпръна едно място. Не можеш, като тръгнеш, не можеш. Така. Добре. Ще се почеш. Давай. Карали го, пуснах. Така, имаме стрелкички. Събри го това, събри го. Не бе, не го задържи, само го цъкаш, човек. Само го цъкаш! Само го цъкаш! Готово! Тиваме нагоре. Опа! Така. Някъде тук. Ето го! Хвърли си топката, махай топката! Взимай го това! Махай топката!
Добре. Насам. И тук имам един. Бързо. Нямам идея колко време имаме. Махай си топката. Леле, това трябва да го чупиш! Давай. Добре, браво. Изитам. Човек! Предсакам и засилката. Много я. Надолу, още две ни останаха. За. Давай. Ама стой! Давай, взимай. Изстрелвам се. Налево. Те трябва някъде тук. Да. Стой. Айде бе, не мога да си го оцеля. Пръста ми е много дебел. Готово. Изстрелваме се. Не хора. Така, тук е входа. Оп. И стоп! Минута и 14. Доста добре се справихме. Това са 74 секунди. В момента, в който вкарате топката, ви пускам хронометъра. Ей, не им подсказвай. Или бойка? Да, ма. Трябва да задържаме на уста. Добре. Пускам! А, едно фанат. Боги. Това го взеха без дискате. Давай, бе, не се люди, речихме много. Трети космонавт взеха. Давай, близо вътре. Взеха го. Връщат се. Гледам кога ще свършат. Боц и... Как мисля, че се справи? Е, не знам, ари казвам. Минута и 30. Вие колко сте? Минута и 14. Много избираме. Време ли е да играете камък, ножица, хартия отново? Камък, ножица, хартия, раз, два, три. И лям пие, добре. Така, да видим какво ще пие. Дано е първото. Въртим и му се падна номер 2. Е, любимото му! Добре, хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е бил забавен и да искате още такива. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така, линк към всички ми социални мрежи може да откриете до описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път. Ай, момче.